Информация за автомобилните превозвачи, предоставена от АЕП-3. 50 години гаранция за качество на българския автомобилен транспорт. Международният съюз за автомобилен транспорт предупреждава, че от 2 март френските контролни органи са започнали да налагат глоби на шофьорите, които при екипно управление ползват прекъсването от 45 минути в движещо се превозно средство. АЕП-3 призовава превозвачите при наложена санкция за такъв случай да се обадят в информационния отдел на асоциацията. Турско-иранския граничен пункт Хабор, който беше затворен поради конфликтите в региона, отново е отворен, но работи с ограничен капацитет. Дневно през него могат да преминават 500 товарни автомобила от Турция за Ирак и 750 товарни автомобила в обратна посока, като предимство имат автомобилите, превозващи пресни продукти. Съгласно информацията, с която разполага Руската асоциация на превозвачите, към момента руско-беларуската граница може да бъде пресичана от чуждестранни лица и превозни средства без проблеми само на пункт Красна Ягорка. Всички шофьори, които не са руски или белоруски граждани, се спират на останалите пунктове и биват връщани обратно в Беларус. Министерството на транспорта на Русия е изпратило писмо до Федералната гранична служба с искане за изясняване на ситуацията. От следващия месец ще започне събирането на такси за изминато разстояние по белгийската пътна мрежа. От 1 април всички автомобили над 3,5 тона, влизащи на територията на страната, трябва да имат инсталиран и работещ бордови уред за отчитане и заплащане на таксите.